Девете медала за България от международно компютърно състезание в Индия. Носител на златото е 12-годишната Елена Маринова от компютърната школа на читалище Заря. Защо успеха неотлъчно следва възпитаниците на школа с 20-годишна традиция, разказва рубриката "Помогни на своето читалище". Елена Маринова работи отскоро с фотошоп. Тя рисува предимно пейзажи. Участвах с две творби. Едната от тях е "Хубава жена", а другата е "Островът". На коя програма са направени? На фотошоп. Какво рисуваш с фотошоп ти? По принцип рисувам пейзажи, защото това е любимото ми хоби, да рисувам, и съм свикнала повече с пейзажи. Тук виждам две красавици. Да, това беше първия ми опит да направя хора. Картината на 12-годишната Елена Маринова е сред първите 25, избрана е сред повече от 3500 произведения от цял свят. Компютърна школа Вале за първи път участва в международен конкурс "Отворено изкуство 2010 Индия", организиран от млади интернационални пратеници. Участвали са 3556 творби. Наградите са 25 медала и 92 грамоти. Школата към читалище Заря се е включила в престижния конкурс с 20 дигитални графики. Освен медала, спечелен от Елена Маринова, тук са и 10 поощрителни грамоти. Това отново доказва, че нашите деца работят, че сме взели правилния начин за развитие на грамотността в нашата школа. Продължаваме да ги показваме на различни и дай Боже през новата година да имаме още повече награди. Всички школи в читалище Заря се канят да посрещнат новата година с празнични прояви. Освен традиционния концерт, тази година за първи път членовете на литературния клуб издадоха брошура с коледни стихотворения. Школата по изобразително изкуство "Колорит" също приготвя празнична изложба.